Привет на всички и добре дошли! Щастливи сме да бъдем заедно в този ден на чудеса, в който ще се веселят децата. Благодарим ви, че дойдохте на нашето последно тържество, за да изпратим нашата любима детска градина с песни, танци и усмивки. Уважаема публика, почувствате настроението на нашия последен празник. Любимата ни детска градина. Тук растяхме, пяхме и играхме. Растадохме, рисувахме и мечтахме. Създадохме своя свят на чудесата. Бяхме бебета, добрички с много мънички всички. Често плачехме за мама и искахме се вкъсти по пижама. Често Кахме се не и планина, често там започна по-залъка. Аз пища, нещата влизам, знам ли, може никога да ме вземе усулка. Учителката казва, ей, татен се не пусти. Сега започва студите игри. Се намери с тук много добри приятели, се порасне с много бърноти. Ще играем и ще спим децата, тук на госпожата забори главата. Бяхме мънички калинки, с малки пъскри тарелинки. Празнувахме рождени дни и неусетно станахме на 3. С песни, танци и игри, после станахме на 4. С тържества и забавления преживяхме много приключения. И хоп, да иде петицата, а след нея и шестицата. Започнем като голяма да учи на твоя голяма драма. На 6 се учи без съмнение и това е приключение. Кой се чеша, кой говори, винаги с госпожата е готов да спори. А те с учебници дебели, за да ги изучим, трябва да сме много смели. Но как да замълчим и да се средоточим? Чакат ни игри на двор, първо чере да разчленим, после кущера да уловим. За това си трябва много време, а на нас за ученето не ни дреме. Ние сме палови и гриви, правим всичко, що ни хрумна. Умни, весели и штури, правим говори и шумни. Понякога сме диви покосливи, люти битки водим тука. Кой получил ритника, кой пуснал съученика, кой е първи в конница, кой пищи в карница. Ние диванетата сме големи, но ми чуеш как развиваме големи теми. Дайте ни въпроси за големи, отговор не на всички теми. Дайте ни на нас да говорим, винаги готови да спорим. Често да сме малко припеливи, но малко повече въвливи. Искам да ви кажа толкова неща, казва първорана съм била. Много ми е трудно да се мълча. Най-ми се говори, когато ми забранят. Другите напият, значи мисълта трябва да излезе бързо на мига. И когато ядам, и когато ям, бъбря, аз това си знам. Stop!
нашата група Калинка има 8 чужди хубавици с дълги и лъскави косици. Групата ни управлява с радост, всички ни даряват. Сърцата добри, мъдростно и хитрини. Те са редни здорови и простаческите истории. Понякога са тихи, мили и чудесни, понякога стихия, урагани, бесни, вече са големи, умни и модерни, педя по-високи и приятелки са верни. На всяка майка е мечта да види своята дъщеря, голяма, умна и красива и много, много талантлива. Иска ми се, щом порасна, да стана хубавица, аз пък красна. Защо да чакам дълго време? Сега с това ще се заема. Първо лак на ногтите се слага, после грим да ползвам се на лака. С оглед обувките на мама, изглеждам точно като дама. Да си сложа мъничко червило, миг ли ще си залепя слепило, ще завърша туалета тука, щом си сложа новата перука. Оле-ле, огледалото майче е сгрешило, заполичала съм и плашило. Дами и господа, представям ви наши прекрасни танцори с изпълнението танца танго. Ужасно ми нервират. След като тичат, после най-отичат. Често госпожите са сърдити, казва, лоши сме били, само са дъмки държици, значи сме се били ни. Нещо шубим ли тогава, вода Боже помогни. Става дъмбеня, облява по-ниски от другата, свеждаме глави. Скачат нашите госпожи, сипят молни искри. Невъзможни сте, момчета, имате ли си очи и уши? Хайде на пеката си почини. И така все съм да видя нас и не разбирам какво толкова направим в час. Весел паловник съм аз, бели измислям всеки час. Пролет, лято, есен, зима, неприятности ще имам.
искам да играя лото, без да викна, не е щуро. Емоциите в мен напират, искат бързо да излизат. Що за работа е това, ако не свърши някоя беда? Нашите момчета всичките са диванета, но вече пораснаха и се превърнаха джентълмени. На всеки татко е мечта, неговото момче да вкара гол в чуждата врата. Нашите момчета са отбор за пример. Шампиони с награди печелят купи медали. Аз съм футболист голям, мога го да вкарам сам. Народал му аз наричам, повече от месец тичам. Тичам, падам, бързо ставам, пред вратаря сам заставам. Вкарвам гол след гол, не спирам, чак пад и фаулирам. Стой, засада, свири ми съдията. Каква засада? Вкара гол във вратата. Пак засилвам се да бия и става поразия. Топката лети в гредата, а обувката ми във вратата. Падам нагло на земята, край контузен съм, крещя на съдията. С едно око поглеждам и хоп, фала си уреждам. Хайде дуспата ми дай съдя, да видим кой е Мбапе сега. Госпожата, тя прочета там, едно повест.
Колко са всички тук? Дядо, баба и малкото внуче, коте и куче. Дай. Точно така. Заиграли се дружно трима. Ешко Бешко ги видял и при тях веднага спрял. Колко станали сега? Кот. Пак въпроса? Заиграли се дружно трима. Ешко Бешко ги видял и при тях веднага спрял. Колко станали? 4. Да, 4. Не съм задала въпроса. Аз съм числото 8. Кои са моите съседи? 9 и 7. Точно така. На едно дърво кацнали 6 птички. 2 отлетели. Колко птички са останали на дървото? 6. На дървото са кацнали 6 птички. 4. Колко птички са останали? 4. Така е. Аз съм цифрата на числото 5 и съм преди числото 6. и съм след числото 5. аз съм числото 5 преди 6. 6 и съм след числото каза ли? Имам 4 равни страни. Имам 4 ъгли и 4 кръга. Коя фигура съм аз? Аз съм фигура. Аз съм от всякъде овална, сякаш съм плътна в балон. Своето тяло нямам нито връх, нито ъгли. Коя фигура съм аз? Борис. Въкръжи. Коя е столицата на България? Жад. Браво! Кой създава България и през коя година? Борис Йорданов. Хан Аспарух през 681 година. Точно така. А как се казва нашето море? Колко са сезоните? Борислав. И кои са те? Пролет, лято, есен, зима. Точно. Браво. Коя е нашата планета? Марио. Земя е. Точно така. Така. Къде се пресича безопасно? Стяна. Пешеходна пътека. Добре, така. А какво трябва да направим, преди да пресечем улицата? Ади? Точно така, браво. По-силно да чуват всички. Какво е важно да направим, когато се качим в колата? Тони. Първо да сложим колан. Точно така. На какъв цвят от светофара пресичаме? Кой не си казва? Северни беше. Айде, кой да кажа. На какъв цвят от светофара пресичаме? Ело, на какъв цвят? Аз бях. Казва. Зелено.
пресичаме на червено спираме. Чуха ли всички? Само. Айде да продължа и аз още малко. На български. Кои са гласните звукове? Айде да ми. А, Б, О, У, Е, И. Добре. А другите как се наричат? Съгласен. Добре. Кой иска да ми каже колко звука има в думичката балон? Сияна. Колко? 5. Можеш ли да ги кажеш? Да. Я чуя. Б, А, Л, А. Б, Б. Я пак. Дай пак без да те поправя. Б, А, Л, О. Така, добре. Кажете 3 думи, които започват с буква Б. Без да съм прочела, вече всички знаят. Айде да я. Буха, бомба, банан. Добре. Колко звука има думата дете? Кой може? Митай. Изправи се почва. Ще почуват всички. Д, Е, Браво, колко са това? 4. Браво! Колко звука има в думата влак? Айде те отдели. Колко са? Б, Л, А, К. Браво, Тео! 4. 4, браво. Сложен въпрос. Търкълнала се буквата С, срещнала буквата О, по-нататък срещнала М, какво се получи? Яна. Браво. Кой иска да ми преброи числата от 1 до 10? Окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Има ли някой, който да остана без въпрос? Да не сме подминали? Бубе! Прекрасно, и повече да питате. Ели, питат ли да не? Не? Сложен въпрос ще ти задам сега. С кой звук започва думичката око? Око. Око. А око? Добре. Някой друг има ли останал? Да няма сърдито? Николчето. Николче. Можем ли да пресечем на друго място, след на пешеходна пътека безопасно? Къде друга да можем да пресечем безопасно, ако не е на пешеходна пътека? На светофар. И там може. Добре. Можем да продължим с вашите изпълнения на родителите ви. Еличка? Азбуката ние знаем. Всеки ден с буквите играем. На дъската ми пишем буквички големи, че с гласни и съгласни ще бъдем ученици ни прекрасни. Много букви знаем, малкото дете. Днеска ще играем, ще чете. Взиме букви ред по ред и ги превръщаме в куплет. Едно правило се припомни, за урокът на живота запомни. Научи се да правиш добрини, бъди добър, прави добро. Това от сърцето ти пришло. Първите уроци, виждат ми се тежки, как да ги направя, без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но тази задача и да ми да плача. Ох, кога ще стана толкова голямо, че да зная всичко, както знае мама, всички първодушни, първо десет, първо час. Първокласник, то не е шега. Колко много грижи мама сега. От часовник ставам, времето седа. И на машина си трябва да седа. Пише букви и чета на глас. Разказвам ясно, внимавам в час. Колко много грижи мама сега, без първокласник то не е шега.
трети път отварям чантата до обока. Сложих ли му парамолива и блока? Най-накрая тръгвам. Мама ме чува, аз да си призная, страшно се вълнувам. Вярвам, че с мене всички сте съгласни. Празник този ден, аз съм първокласник. Ще се гласим. Никой не е съгласен. Живота на всяко дете има две важни фигури. Едната е мама, а другата е тате. Какво е мама? Майката най-святото нещо на света. Мама звучи вълшебно, нежно, тихо, силно и гордо. Мама е отека и топлина. Мамо, за твоята обич и добро.
вдъхновение и истински пример. Стълб в живота на всяко дете. Дойдат мънички каенки
От септември пак при вас. Ние вече отритяхме и отиваме в клас. Калинки вечно ще останем, тук оставиха седи от нас и без да откоме ще запазим душаците за вас. Учител го добра, този темнича за твоите хрези мире ще разделе вяра. За той, че без умора, за нас си грижи ти и любовта си твоя на нас я подари. Благодаря ти, моя учителко добра. Ти майка беше втора, радост и беда. И ти, учителко любима, сълзи не трипа нас. Благодарим ти, че те има и завинаги оставаш в нас. Учителите полят всеки час, те в песните изпяват своя глас. Пътища много и безброй, но пътя учителски само е твой. Учи децата с обич голяма, ще се намеря децата ли? Няма. Ако вие тази есен ще постъпи в първи клас, на буквара си наведен, всеки ще чете на глас, на училище активно, ученик за нас. Малко плака нощ активно, и да върви клас. Тубато сърцето добие в мен, то усеща как по чудо, как съм променен. А промяната загадка стана просто ученик. Казано съвсем накратко, аз съм ученик. Сега тържествено ще се даде ключа на знанието и знамето на детската градина. Знанието е сила, свобода. Всеки трябва да се учи, знанието е мъдростта. Ние сме група Калинка. Предаваме ключа на знанието на група Слънците. Ключа на знанието приемете и от него много се учете. Ключа на знанието ще приемем и от него мъдрост ще поемем. А на вас, на добър час и на скулка, напред към светлата наука. Градина 52 и Линдънче, пазете го като очите си. Имаме знамето на детска градина 52 и Линдънче, обещаваме да го пазим както очите си. Наближава края. Дойде мигът, в който трябва да се разширим с нашата любима детска градина. Дидеско, предучилищно изтече, но пее с нас гласът и позлатени. Първи клас се виждаме къде се полезни повести сме някои ден.
Моля, деца, моля. За финал искаме да кажем няколко думи с колегите, започвам аз. Думите няма да бъдат достатъчни, за да изразя благодарността си към вас. Благодаря, че ми поверихте най-ценното. Благодаря, че ми се доверихте в началото, по време на отсъствието ми и след завръщането ми, когато вие и децата отворихте отново сърцата си за мен и ме посрещнахте така, сякаш никога не съм си тръгвала. Вашите деца, нашите калинки, ще останат завинаги част от мен. Ще ги нося в сърцето си с гордост, защото всяко едно от тях е оставило следа там. Пожелавам ви здраве, много вяра и сили по новия път. Прекрасни мои деца, днес не си казваме с Богом, а до нови срещи. Всяка калинка ще продължи своя път, но частичка от нея ще остане тук в моето сърце. Спомням си мънички и плахи, но пълни с любопитство, точно като малки калинки, които внимателно глеждат всяка стъпча трева. А сега сте готови да разтегнете крилца и да откриете нови хоризонти. Днес ви изпращаме към едно ново начало в училището. Един вълнуващ, понякога труден, но прекрасен свят, в който вярвам, че ще се справите, защото сте подготвени с ум, любознателност и най-вече добри сърца. Бъдете смели и добри, вярвайте в себе си и следвайте мечтите си. Вие можете. Обичам ви, на добър час! Аз от сега да ви кажа, че ви обичам всички, защото много се реве. Всеки един ще остане завинаги в сърцето ви. Прекрасни деца имате и съм сигурна, че ще станат още по-чудесни, големи и разумни хора. Обичам ви. Развълнувана съм много. След тези думи трудно можем да кажем каквото и да било. Първо искам да ви кажа добре дошли на всички и да ви благодаря на вас за доверието към нас, за отношението към нас. Така успяхме заедно, всички ние, да възпитаме тези прекрасни калинки, да посееме зрънцето от доброта в тях, човечността. Много спомени, които топлят, които ни вдъхновяват. Освен игрите, забавленията, песните, които сме изпяли, ученето, знаеме го всички. Да, време, но и това е на ниво. Преживяхме много с тях. Повярвайте ми, за тях стигат. Айде сега да не започваме. Много преживяхме за тях, между другото бяхме и майки. Обръщали се към нас като мамо, госпожо, нали? Да, супа няма да е. Да, ръчичките, които те прегръщат отзад, ти дори не виждаш какво е. Ти само чуваш, обичам те. Това много добре. Аз искам да им пожелая на всички попътен вятър. Една пътека осеяна с цветя, прекрасни мигове, много усмивки, а на вас, родители, духа да ви яко. Това от мене. Аз ви обичам много. Калинките страшно много са ми на сърце, въпреки че не съм от самото начало с тях. Но 2 години и половина успяхме да се заобичам. Хайде, Мир! Първо ще говоря с децата. Мили деца, ще се опитам да не плача.
Нещо, знаем. Дойдохте в градината и бяхте и толкова малички и крепки. Прекрачихте прага, плачейки за мама и тате. Страхувахте се, не ни познавахте, не знаехте, че всъщност тук ще прекарате най-хубавите години от живота си, игри и приятелства. Утешавахме ви всеки ден. Бяхте малки, сладки бебета. А сега... Я се погледнете. Сега минаха 5 години, в които имахме от всичко. От сълзи, от усмивки, от приятелства, от караници, от битки, но вече дори имаме и любовни драми. Първите ви любовни трепети минаха през нашите уши, и мъки, и тревоги. Щастлива съм да ви видя отстрани. Радвам се, като ви погледна, защото от бебета се превърнахте в деца, защото ние всички, целият екип на Калинка, дарахме сърце и душа, за да се превърнете в тези прекрасни големи деца. Ще бъда много щастлива, ако във всеки от вас сме оставили своя отпечатък, подписа и почерка на първите учители. С нея гордо да заявя, че се гордея с вас и станахте истински прекрасни дами и наистина джентлмени. От 17 момчета станахте 17 джентлмени. Искам да ви пожелая винаги да пазите любовта към детската градина в сърцето си, да бъдете много умни, да се стараете в училище, да се учите желание, да имате много нови приятелства. Обичам ви, сбъдвайте мечтите си, нека пътя ви винаги да е светъл и лек и попътен вятър. И не се разплакайте.